Планираме работа на модул за оптимизация, който е изпълнен на базата на технологията InCom. Сега, на изхода ще имаме постоянно напрежение около 13 В. Захранването на модула се осъществява от 3 малки батерийки по 5 Ач. Това е генератора на управляващите импулси. Това е самият модул за оптимизация. Тези три лампи, 12 В на 50 Вт, представляват товара. Тези два прибора са пробници, с които ще снемем входния ток директно от акумулаторната батерия и тока на изхода, върху който протича през товара. Този прибор в случая ще показва потенциала на акумулаторните батерийки, а този мултиметър ще показва напрежението на изхода, което трябва да бъде някъде около 13 В. На осилоскопа Tektronix DPO3014 на първи канал, който е, ще покаже входящите импулси за управление. На втори канал ще покажем формата на изходното напрежение. На трети канал всъщност, да. На втори канал ще покажем формата на тока, импулса, който на управляващия импулс. И на четвърти канал ще покажем значението на тока на изхода. Както казахме, изходящото напрежение и ток са постоянни, някъде около 13 В. Да включим системата и да снемем данните. И така, какво имаме? Да, забравих, тези два пробника за ток работят в частотен диапазон от 0 до 100 кГц, така че са обхванати абсолютно всички възможни хармоници. Частотата, на която ще работи системата, импулсите, ще бъде 30 Hz. Продължителността на импулса е 760 микросекунди. Ето го импулсчето. С жълтото го разширим. Още. И така. Това е импулсчето с продължителност 760 микросекунди. Частота на повторение. Колко милисекунди? Сега ще имаме около 30 милисекунди. Или, грубо казано, период на повторение 30 милисекунди, значи частота 30-33 Hz. Просто така е избрана тази частота, за да можем да сведем изходящо напрежение до 12 В и половина. И така, виждаме, че ефективното напрежение на входа, което се подава под формата на импулси, е 2 В. Или входящо напрежение, ефективното значение на входящо напрежение е 2 В. Тока, входящия ток, който снимаме на акумулатора, тук, е 2 ампера и половина. Ефективното значение на тока е 2,5 ампера. Или имаме входящ мощност на входа, пълна мощност на входа, 2 В по 2,5 ампера, или това са 5 Вт. Какво имаме на изход? На изхода имаме 12,6 В. Тока е 2,3 ампера. Изходящия ток 2,3 ампера. Или имаме, тъй като са постоянни напрежение ток, изходяща мощност 12,6 В по 2,3 ампера. Или това е, сега ще го сметнем, 12,6 по 2,3
1,3 или това са 29 вата. Тоест, сега можем с леко лекота да пресметнем какво е съотношението между енергията, която губим за управление на процеса и какво получаваме вследствие на протичането на същинския процес, който протича в модула. Това ще го определим като отношение на изходящата на мощността на изхода към мощността, която е на входа. Или коефициента K ще бъде равен на P0 към P входящо. Или имаме 29 към 5. 29 към 5. Или получаваме 5,8. Процесът, който протича тук, в тази система, и процесът, който протича в този модул, който е там в дърното съндъче, включен към мрежата, е абсолютно един и същи. Там по същия начин импулсите се взимат от мрежата и се подават през импулсния генератор, се подават на практическия модул. Там естествено позволява по-големи мощности. Тук целта не е този модул, целта е друга. Можем да покажем тока, входния и изходния ток и на мултиметъра, на дигиталния мултиметър. Ток на входа. Ще го включим тук, да видим. Ето, около 2,8 в момента. 2,9 ампера. Също можем да направим. Мени се от настройките. Също можем да направим и за изходящия ток. Видим 2,4 ампера. Така. Осцилографа, във всички случаи осцилоскопа, се явява по-точен прибор, отколкото, така че е възможно да има някакви разлики. Но те са за сметка на дигиталните мултимери, а не за сметка на осцилоскопа. Край на кайшата. Нека да напишем резултатите на карта. Значи имаме се получили 2 волта, 2,5 ампера, 5. Това всъщност е волт ампери, тъй като или това е пълната, прибивната мощност, тъй като ние не сме взели в предвид фактора мощност, който не сме го изчислили. Но фактора мощност в тази система варира в зависимост от настройките, някъде от 0,6 до към 0,7. Така че реално тук имаме не 5. А има да рече нека около 3,5 вата активна мощност. 12,6 волта входящо входно изхода, 2,3 ампера на изхода, или това правят вече 29 вата, тъй като тук е изхода по постоянно напрежение и постоянен ток. Казахме 29 вата, прямо 5, взимаме го с най-грубия случай. 5, то не е така. Значи имаме приблизително 5,8 или това са 580%. Какво всъщност
Показва се. Всъщност показва се, че модула за оптимизация, който е така наречен модул за оптимизация, всъщност е един генератор. Тоест, това тук представлява източник на електрическа енергия. Всъщност това представлява един нов източник на електрическа енергия, който за производство на електроенергията не използва никакви полезни изкопани, било то въглища, нефт или нещо друго, а използва един източник, черпи енергия от околната среда, така както един плътноходен кораб, движейки се, черпи енергия от околната страна, от вятъра. Тук не можем да говорим за така наречените вечни двигатели, тъй като това не е такова, това не е затворена система, това е отворена система, която както един плътноходен кораб или както един слънчева централа или както една водна мелница, воденица, черпи енергия от енергията, от това, което е около нас. Т.е. косвено това е енергия от Слънцето. Кое е доброто, което отличава този модул и този генератор, нека че го наричаме, от всичко, което е познато? Това е, че ние можем да използваме този източник на енергия, независимо на кое място. Т.е. независимо от мястото. Той е мобилен, може да бъде транспортиран в всяко транспортно средство. Така че няма значение дали сме в пустинята, на полюса, под водата, под земята, в космоса. Използвайки този източник на енергия, ние можем до голяма степен да решим проблемите, до които води изчерпването на природните ресурси. Тъй като източника на енергия, който ние преобразуваме тук, не е ресурс, който е дадено само на нашата планета Земя, това е един вселенски ресурс. Тоест, практически това е неизчерпаемо. Убеден съм, че по-нататъчното усъвършенстване на този модул, на този тип генератор, усъвършенстване на самия метод на комутация на магнитните потоци, защото всъщност това стои в основата на този модул, методът INCOM, т.е. интегриращо комутиране на магнитните потоци, независимо тези магнитни потоци от какво са породени, дали от постоянен магнит, дали от електромагнит, или независимо какво, могат свободно да бъдат комутирани с един минимален разход на енергия. Така че движението на тези магнитни потоци да бъде използвано, както в случая, за производство на електрическа енергия. Това е, според мен, едно много добро решение за бъдещето на енергетиката. И особено доброто, мога да кажа в случая, е това, че това нещо е наше българско. Благодаря.